понеже заговорихме пак за финанси, а има ли уверение от страна на собственик и ръководители на Левски, дали ще има такъв някакъв... Светлина в тунела или всъщност се появява локомотив София? Има ли уверение, че нещата ще се подобрят и ще имате макар и минимални някакви пари за играчи, които вие и Георги Иванов сте набелязали? И ако не се случи това, има ли план Б? И какъв е той всъщност? Да ви кажа честно, за сега разчитаме на план А. Много се надяваме да стане план А, тъй като план Б вече ще е така, няма да е доста приятен. Уверения, има някакъв оптимизъм, това е много, което мога да кажа. Уверения няма как да ми се дадат, тъй като все още тези разговори, които ги водят и с които ги водят, аз нямам представа с кой се водят, така може би не дават резултат. Има някакъв оптимизъм, това, което слушам, което чувам. Но не мога да бъда конкретен и да ви дам каквато и да е информация. Евентуално Иво Тонев, той мога да бъде така по-точен. Пак казвам, надявам се не се стигне до план Б, т.е. да имаме някакъв финансов колапс. Айде, колапс може би е силна дума, но когато нямаш финансов стабилитет, това, което говорих ти преди малко и вие, не можеш да си позволиш да си задържиш тези футболисти, които искаш. Не можеш да си позволиш да вземеш тези футболисти пак, които искаш. И в един момент почваш от една кота нула и става доста трудно. Колегата от ТВ7. Преди малко стане и ще я използвам в много въпрос за мата колапс, но вие сам си я сложите отговор преди малко. Много въпрос е много по-генерален от Левски. Ще ви питам това, което се случва генерално в български футбол. Защото два отбора като Левски и ЦСКА са наистина на границата. Използвате думи фалит, банкрут, колапс, инсулт и така нататък. Как виждате бъдещето на българския футбол, изключение на 1, 2, 3, максимум 4 отбора, има някакъв баланс, има някаква стабилитет и оттам нататък нещата. Вие сте повече от 35 години в футбола, първо като футболист и като треньор, малко или много. Не можете, не управлявате вие лично, не сте собственик на клуб, не сте ръководен фактор в БФС, но със сигурност имате някакво виждане за това, което се случва, което като процес върви и на къде отива българския футбол изцяло генерално. Еми, аз няма да кажа нещо, което не казвам. Просто се вижда, че българския футбол, ситуацията е доста тежка. Доста тежка. То няма как да не е тежка. Когато една държава изпитва икономически затруднения, няма как и всичко свързано под нея, дали ще спорт, изкуство, медицина. Ясно е, че и там така се изпитват затруднения. Просто ние сме част от тази държава. България се вижда, че специално за футбола, за да може да просъществува, да е на ниво, трябват богати хора. Дали със сигурност има богати хора, но тези богати хора може би не виждат, може би имат и основания футбола като някакво печелившо предприятие, тъй като те като бизнесмени, те гледат на футбола като печеливш бизнес. И след като не го виждат като такъв, просто нямат интерес да влагат тези пари в футбола. И става много трудно. Говорим в частност за футбола. Както виждате, да кажем, един Лудогорец, един Берое, където там все пак е повече държавно, един Черно море, където има някакъв стабилитет, да кажем. Локомотив в момента, но си спомняме времето и Локомотив къде беше и край си изчерпват отборите. И... финансов стабилитет има и в Славия, да речем. Може би. Не съм запознат как стоят нещата, но общо взето самия факт, че Левски и ЦСКА, двата най-титулувани отбора в България, винаги са били и със сигурност винаги ще бъдат,
изпитват такива финансови затруднения, показателен, така че нещата в българския футбол не върват добре. И да кажем, айде, че аз съм умерен песимист, че евентуално нещата могат да се променят, но те могат да се променят във времето. Сега и утре в един момент, да кажем, в Левски намираме спонсор, който има страшно много пари, няма да се опреме за ден-два. Ще ни трябва време, но не е достатъчно и за Левски. Трябва и ЦСКА да се оправя, трябва и Локомотив, трябва и Славия да са на това ниво. В един момент да, българския футбол да се развива. А специално исках да кажа и за това, което казахте за един футболист за 21 годишни. За мен не е правилно. И сега така ще ви кажа, защо не е правилно. Защото в един момент почва изкуствено налагане на даден юнош. Когато един юнош е кадърен, поне е, така е за мен, като треньор не искам да се ангажирам с другите треньори, когато е кадърен, аз ще му дам шанс. Със сигурност няма да го... Поне съм такъв треньор, да ме страх евентуално, че ще падна или че всеки успех е важен за мен и така нататък. Никога няма да пренебрегна едно талантливо дете. Но когато този футболист, детско-юношеска възраст, все още не е готов за първи отбор, няма как да се реализира. Ще страда той, ще страда първи отбор, ефектът ще е нулев. И не искам да съм пророк, но мисля, че следващата година ще отпадне и това като вариант. Тоест, за да се развият българските деца и юноши, значи те трябва да се изграждат детско-юношеските школи. Това на всеки ясно. Те трябва да дадат първи отбор готови. И вече в първи отбор, като са готови, ясно е, те няма тая физика, няма тая психика, постепенно треньора го моделира, постепенно с тия футболисти, които играят, той добива нужното самочувствие и нужното увереност, за да стане в един момент и той част от отбора и след 10 години да приема следващия, примерно, той вече следващите юноши. Но така изкуствено да се опитваме да правим нещо, така няма да е... няма да има развитие българския футбол. А той е с такава цел, понеже се вижда, че българския, да кажем, национален отбор, който е лицето на страната, в момента изпитва трудности и всеки вижда, че така, може би и за бъдеще така няма да успяваме да играме на това високо ниво, което ни се иска. Тоест не идват отдолу нужния потенциал, за да могат да са конкурентоспособни на другите държави. Но за да станем конкурентоспособни, и това толкова много е предъвко, аз толкова много предавания съм слушал, тези детско-юношески школи трябва да се развиват. За да се развиват тези детско-юношески школи, трябва да ми създадат нормални условия за работа на треньорите. Тези треньори трябва да са изключително качествени. Ние в България ми прави впечатление обикновено след НСА млади специалисти се учат там, което не е лошо. И аз съм се учил в детско-юношеската школа, аз си го признавам, за да добия, да кажем, той опит, та увереност и така нататък, за да се развие като треньор. Но там трябва да има също така и по-опитни треньори, които по някакъв начин да ги наставляват и тези млади. За да може тези деца и юноши наистина да се развият като да стигнат едно добро ниво в първи отбор, като дойдат, да няма разлика между тези, които в момента имаш като футболисти и тези млади, които идват. Някакси пренебрегваме според мен сериозността на работа в детско-юношеските школи. А оставам на страна факта, който ви казах, че ние нямаме никакви условия повече. Има 3-4-5 отбора, школи, които дават възможност за нормална работа. Другото е просто да се каже, че има деца, с които се работи, условията са под всякаква критика. Знам, всеки сега ще каже, ние сме бедна държава, държавата не може да ни помогне, затова не мога да направим стадионите, затова, но това го слушам 20 години. В интерес на истина го слушам 20 години. Дано сме живи и здрави, сигурно след 10 години пак ще го слушам.
Колегата от ГОК. Ако може от общо да се прехвърлим към частното и школата на Левски, имате ли поглед върху нея? Там условията са така сравнително добри в сравнение с другите места. Имате ли някакви планове за развитие на школата, разбира се, заедно с Боримиров, Георги Иванов, там и другите шефове по ГОК? В интересни. Защото това е най-лесният начин да се излезе от финансовата криза. Не е днес и утре, не и до година, а по-нататък. Така е. Значи ние на този етап, да кажем, имаме 6 юноши, които тренират с първи отбор. Всъщност те не тренират с първи отбор, ами доста така участват вече и в официалните матчи. По-долното ниво, така в интересни истината, нямам никаква представа, тъй като не ми остави време така да се запозная детайлно. Предполагам, че от лятото вече ще обръщам по-голямо внимание на това, което се случва в детско-юношеската школа. Естествено с помощта и на треньорите, и на Дани Боримиров, и на Георги Иванов. Но за да може юноши в един момент, както примерно правя паралел с Литекс, така вкараха доста юноши, които заиграха в техния отбор, трябва да ги имаш тези юноши. Трябва да ги имаш тези юноши. Защото всеки си казва и слушам, и всеки си мисли така. Ами ние си имаме добри юноши. Възможно е. Възможно. Но разликата между юношески и мъжкия футбол е огромна. И този преход от юноши в мъже не е толкова лесен. И в този преход в един момент се оказва, че не всички от юношите са готови за сериозен мъжки футбол. Или ако са готови, не са готови, да кажем, за нивото на Левски. Защото слушах и преди време, все още не бях треньор на Левски, Монтана би Левски, там имаше 6-7 юноши на Монтана, които биха и тогава имаше... На юноши на Левски, които имаш Монтана. Да, дискусии, ето техните юноши па биха Левски, не е точно така. Не е точно така. Това, че са били Левски, няма нищо... Един матч, винаги в един матч и ние Хасково за малко щяха да ни бият, това не значи, че са по-добри от нас. Трудно е влизането на юношите в мъжки отбор. Аз специално, каквото зависи от мене, се стрема постепенно така да ги вкарвам в този футбол, защото е сериозен и то клуб като Левски, без да има така убивам психиката, защото тя е крехка. Каквото и да си говорим, един юноша на 18 години все още така не е закрепнал като за себе си като психика. В никакъв случай не се стрема най-лесното като треньор да направя. Виждам, че много греши, защото с юношите може и така да се прави, ти не ставаш, сори. Виждам, че правят грешки, те ще правят грешки. Те ще правят и още грешки. Те и основни състезатели ми правят грешки. Какво да кажем сега от тези млади момчета. Но в един момент, те за себе си извинявай, в един момент те трябва вече и да му убедят с това, което показват, че те са футболисти, които във времето така ще се умеят да се преборят за място в Левски. Във времето казвам. Само продължение на този въпрос на колегата, а не смятате ли, че трябва тези юношки формации, които са близко до мъжки отбор, говоря 18, 17, 18 и 19 годишните, вече да тренират по методика близка до вашата и да играят в тактическа схема близка до вашата, когато бъдат взети в мъжки отбор, този преход почти да не съществува, така както го правят големите отбори? Така е. Това отношение сте прави. В Левски така се играе. Спрямо от това, което се играе в първи отбор. Говоря като тактическа схема. Сега самия начин на игра все още не може да се доближи толкова за първи отбор по простата причина, че да кажем там моите изисквания към първи отбор са едни, а на треньора, казваме, който води, да кажем, втори отбор, може да са други. Тоест, аз искам висока преса, той може да ни я иска
и да няма нужните футболисти да я прави, защото в един момент едно е да искаш да го правиш, а пък да нямаш тези футболисти, с които да го правиш. И аз не мога да му кажа това да го прави. Но тактическата схема, начинът на игра, контрола на топката, да не се изритва, това така. Безразборно. Да, така. Това го има. Думай след това Лай Спорт. Еми, по принцип, аз съм съгласен, че се оказа така, този формат с две шестици не е толкова удачен. Също съм съгласен с повечето така, и колеги, и журналисти, които са на това мнение. Сега аз каквато идея да дам, по-скоро ние много идеи даваме. Да кажа, примерно, че 10 отбора е може би е най-добрият вариант за България. Тъй като малко или много 10 отбора така, среща се 36 пъти, да кажем, мислята ми 36 не пъти, а срещи, провеждаш, тъй като се срещаш 4 пъти, 36 срещи за България са нормално, да кажем, имаше още 4-5-6 срещи за, така, за купата, 40-42 срещи. Футболни срещи, съвсем нормално. Това са двата работни варианта. Да, нормално естество за България. Тъй като всяко едно по-нагоре не мисля, че се отрази добре и ще ви каза, защо така мисля. Първото нещо е, ние в България не мога да си позволиме 22-ма, да кажем, равностойни футболисти на голямо ниво. Не на голямо, на добро ниво. Тъй като за да си ги позволиш, значи трябва да имаш финансовите механизми, т.е. да не си обременен, че нямаш нужните пари, имаш ги, защо не? Лудогорец е така, но другите отбори ги нямат. И като ги нямаш, ако имаш над 40-45 срещи, вече стават много и нивото в един момент ще спадне. И затова мисля, че 10, аз така мисля, че 10 сбора така е най-добрата така, формула за провеждане на бъдещи първенства. Това е било мнението и на Домусчиев, президента на Лудогорец на последния изпълком. И там два варианта се въртат, но 12 отбора, 3 пъти помежду или 4 пъти помежду, различни варианти. Още не са се спряли на нито един, но пък действително всички били категорични, че няма да има вече разделение на две шестици. Колегата от Лай Спорт. Аз пак ви връщам малко на школата. Чисто като треньор, като човек, който наблюдава млади футболисти и работи с тях, според вас какво липсва на един юноша, когато дойде в първия отбор? Какво ви прави впечатление като минуси? И също така смятате ли, че при работата с подрастващите, както вие казахте, по-младите треньори трябва да карат някакви стажове в по-големи клубове с по-големи специалисти, за да може да имат действително на какво ново да научат тези млади футболисти. С оглед това, че съвременния футбол постоянно се мени в някаква насока. Така е, съгласен съм. Значи първото за един млад треньор е ясно, че трябва да е амбициозен. Аз предполагам, че така повечето млади треньори са амбициозни, искат да се развият в професията си, да се надграждат и така нататък. За да се развиват и се надграждат, той постоянно трябва да следи новостите. Футбол е динамичен спорт. Постоянно, както казах ти, вие се сменя. Ако иска наистина след време, евентуално, и да има естествено и така нужния късмет, нужния шанс, така да го видят и да се реализира, той трябва да се учи постоянно. Трябва да се учи постоянно. Той може да се получи постоянно от много неща. Може да се учи от информацията в момента е толкова много, че ако искаш, винаги може да се учи. Ти може да се научиш от един матч, като гледаш. Гледаш Байерн и Барселона, ако го гледаш не като фен, а като един професионалист, като треньор, може да видиш много неща, които евентуално да ти помогнат за бъдещото развитие. Аз казах за младите, тъй като аз съм минал по този път, т.е. свърших се с футбола и мислих, че е лесно.
И в един момент на първата седмица си изплаших, че аз нищо не знам. Просто не знам. Не знам точно в кой ден от седмицата каква тренировка трябва да проведа, с какво натоварване де. И наистина така разбрах, че нищо не знам. Това, че съм бил футболист, че съм работил с треньори, няма никакво значение. И почнах сам за себе си да се уча. Аз даже споменах така в съблекалната на треньорите, като си говорихме, че първото нещо, след като разбрах, че нищо не разбирам, първото нещо, което направих, дойдох на Герена и гледах тренировките на Георги Василев. Той тогава беше треньор на Левски. Беше има утвърдено в българския футбол и беше интересно просто да се запознава визуално какво се прави, как се прави и така нататък. След това вече информацията, така доста такива спортни книги, ами така нататък, което сигурно всички го правят. Не съм с абсурда да съм само аз. И най-важното е никога да не се отказват. Защото в България аз минах по този път. Минах по този път. Сам съм си го направил този път. Сам съм си го изградил. И за което се чувствам изключително горд. Но в един момент, като те налегне песимизма, че в един момент работиш, обаче нивото е такова, че ти мислиш, че можеш повече, за по-високо ниво, обаче никой не те вижда. И ако изпаднеш тези песимистични нотки, че надали се реализираш, сигурно се предадеш. Радвам се, че не се предава. Това ли е причината толкова много тренери да има дипломирани, много малко от тях да искат да работят, особено след подрастващите? И при първата оферта тръгват с някой по-известен свой колега и отиват при мъжете. Ами, нормално е. Първо заплащането в детски и юношеските школи, ако го има, айде в някои школи го има, в някои го няма, тъй като не че го няма, просто остават си с задълженията, е доста минимално. И при тези условия всеки човек, той храни някакво семейство. И ти като храниш семейство, в един момент си замисляш за себе си, абе дали да не избера по-добрата оферта, да отида някъде с някой да му помагам, отколкото да работя примерно с тия дечица. Защото децата е чиста, изключително приятна работа. Но за тебе остават двата пъти. Или отивам някъде, или оставам, обаче живея на границата на бедността, което не е приемливо за никой. Колегата от Конка. Споменахте за Георги Василев, как сте гледали тренировките му на Герена преди години. От кой сте се учили и от кой продължавате да се учите от съвременните чужди треньори, на кого симпатизирате, коя философия ви допада? Кой стил? Стила започвам от там, стила на Гвардиола. Значи винаги ми е харесвал този футбол, той който изповядва. Харесвал ми е комбинативния футбол. Така, то всички бяхме прехласнати, може би цяла Европа, може би цял свят от така наречения тики-така футбол. Но мен ми харесваше нещо повече. Не самото комбиниране, което беше перфектно. Харесваше ми начина, по който след загуба на топката процедираха. Тоест моменталната преса, която така самият отбор проявяваше, пак си взимаше топката и пак играеше с нея. Тази преса за първи път я видях в Барселона. Друг треньор, който много ми е харесал, това е Ригосаки. За мен е тогава, бях твърде млад треньор, тогава това, което видях, беше то преход, който правеше така негови отбор и Милан, и Атлетико Мадрид. Просто един изключителен преход от двете фази, от защита в нападение, от нападение в защита, което не бях виждал все още в така други европейски отбори.
аз не мога да кажа, че другите треньори имаме толкова... Мен ми е удобно да говоря за другите треньори, тъй като има такива величия в футбола, че сега да ги изреждам като Мориньо, Анчелоти и много, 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 много голями треньори, които просто за мен е удоволствие да ги гледам на екрана, отборите им как играят. И винаги нещо може да се научи. Нещо може да се научи от един Мориньо как се печели. Как се печели. Определено знае как да печели. Независимо какъв футбол изповяда, той не изповядва най-красивия футбол, но знае как да печели, което си заслужава да се, така да се научи, евентуално, ако можеш и ти да го постигнеш. Това е вечният спор в футбола. Катеначо или нападателен, той ще остане за след Мауриньо и Пеп Гвардиола, колегата от Вай Спорт. Понеже сме така вече в футболната терминология, да разбираме това, че вие сте привърженик на защитата през атаката, понеже споменахте за моменталното отнемане на топката, когато се загуби и доколко приложимо е това у нас с оглед методите на работа с българските играчи, тяхното мислене и също така мисленето на треньорите. Каквото и да си говорим, доста от българските треньори, да речем тези от по-старата школа, имат някакви разбирания за играта, които може би не съответстват с днешните такива, в смисъл разбират защитата като бетон отзад, така наречени автобуси, каквото става. Еми, аз почвам да говоря, да кажа конкретно за Левски като техен треньор. Това е, което промених. Може би. Не съм променил в пълна степен, абсурд е да го кажа, но в някаква малка или средна не мога да определя като категоризация. Но това е, че всички трябва да се опитват да играят в фаза защита и то да се опитват още при загуба на топката в предни позиции. Получава ни се, ни не се получава, но това ми е стремежа, те трябва да разберат и те го разбират, че като загубят топката абсолютно всички. И аз затова подвикам, даже вчера, ако са ме чули така, ваши колега, да, че съм подвиквал на това, и аз точно затова подвиквах, че в един момент, може би самия противник по някакъв начин им даде по-голямо спокойствие, в един момент беше и резултатът такъв, но няма значение. Няма значение. След като се загуби, водиш 2, 3, 4 на 0, те трябва да свикват да си изграждат този стил, за да им по-лесно след това, като ти на Слудогорец, ще го правят по-лесно. Наистина, повечето треньори може би го разбират, че защитният футбол е дефанзивен футбол. Аз не го разбирам така. Даже и защитен да е футбола, той пак трябва да почва от предни позиции. Оттам трябва да почва защитата. Като естествено защитата трябва да е така и изместена почти в централната линия, за да може да е лесно. Но това си мои виждания. Аз не казвам, че моите виждания са най-добри виждания. Всеки треньор, затова си различен треньор, затова води различни отбори, тъй като по някакъв начин тук се харесва, другия там се харесва. Всеки си изповядва някакъв стил на игра. Като футболист носи ли са на ръце господин Стоев? Не. А като треньор на Лудогорец? Футболистите. Не, не, говоря за публика. Тъй като това да ви носи публика, мисля, че е прецедент не за синята публика. Тя е носила много от старите футболисти величие, но все пак като че ли тук получихте така и в аванс една синя любов. Еми, може би съм си я заслужил. Не знам. Да, значи според мен нищо даром не се дава. Така го разбирам. Аз, значи, така никога не съм очаквал, че толкова бързо по някакъв начин ме приемат феновете, тъй като аз си знам, Левски и ЦСКА са затворени общества. Аз не съм юноша на Левски. Аз съм приходящ човек, може и така да се приеме. И така бързо ме приеха. Наистина бързо ме приеха. Първо страшно бързо ме приеха структурите в Левски. Което не е маловажно, за да може така атмосферата в един клуб, когато е поставена на устоите, да кажем, на доверието,
тя е база за, така, за, и за успех. Така стана още в началните така, дни, което може би аз съм им спомогнал по някакъв начин, тъй като съм такъв човек, че бързо се приобщавам, в някаква степен футболно съм контактен, не съм някой, който да е грандоман, да кажем, или да влиза в конфликти. Винаги съм се стремял, даже конфликта така да е, който го имаме, ако го имаме, да го изгладиме, а не да го осложниме. И оттам, в един момент, най-вече публиката може ми ме приява, все още сигурно не е напълно, с това, което виждат на терена. Трябва да биете се така, за да ги приеме напълно. Да. Не, по-скоро, защото не мога да говорим за победи, тъй като ние играем във втората шестица. По-скоро ме приела с футбола, който ги радва, който виждат, че тези футболисти играят и им харесва. Така мисля. И естествено, победата на Лудогорец. Последен въпрос. Така, ако приемем, че има една стълба в 10 стъпала, като стил на игра Левски, до кое стъпало в момента е по ваше наблюдение, от това, което искате да видите? Честно не мога да кажа на кое стъпало, но все още може би под средата. Имаме още доста неща. Хубавото е, че има прогрес в развитието на отбор и аз го виждам. Спомням си в началото, така и в Турция, колко слабости имахме, много слабости имахме и виждам сега отбора. Пак имаме слабости, аз не кажа, че нямаме. Докато ги изчистиме, наистина така, сигурно ще мине доста време. Но определено, като направя сравнение януари, април, има прогрес в отбор. И това, което ме радва, е желанието на самите футболисти да се развиват, което е много важно. Може би и сигурно е това е една от причините, че по някакъв начин са спечели от техното доверие и те са разбрали, че това е пътя, по който евентуално и те, и клуба като цяло така се развиват.